Уважаеми господин председател, уважаеми колеги! Сега, иска ми се да използвам, както вече казах преди малко, повода за това обсъждане за няколко важни неща. Първото е да поставя въпроса за това, трябва ли държавата да има някакъв регламент върху медийното съдържание. Редно ли е спрямо съвременните норми на обществено и медийно поведение държавата да има по някакъв начин да регламентира съдържанието в медиите? Лично моето убеждение е, че това трябва да стане. Оттам нататъка, свързаното с днешния дебат е въпроса дали в момента държавата регламентира адекватно медийното съдържание и дали регламентите, които сме въвели, първо са смислени до степен, в която да осигуряват нужното на обществото съдържание, и второ, дали ние имаме механизмите на контрол върху регламентите, които имаме. Това вече е свързано и с днешния доклад. Значи, според мен и двете неща не са така. Тоест, според мен, регламентацията, която ние имаме, е доста устаряла, а света през последните 10-15 години доста се промени. Резултатът от цялата работа е, че вече цялото общество, аз виждам, че не само българското и европейското и американското, цивилизованото общество има проблеми в момента с съдържанието и с начина, по който то може да бъде използвано. И ние като общество не сме в състояние в момента да направим реалната регламентация. Така че първо използвам, за да поставя този въпрос. Ние, а парламента трябва да направи тази регламентация. Това може би до някакви на господин Биков в отговор, дали ние. Ами няма кой друг да го прави. Ние трябва да го направим. Ние става дума управлението, парламента, няма къде друго да се говори за това. Няма кой друг да направи този регламент. Това е първото. Второто вече е дали този регламент се спазва и дали ние имаме пак органите, които ако сме направили добрия регламент да ги спазваме, пак казвам, СЕМ за съжаление не го прави. Сега, това, че СЕМ не го прави дори в областите, в които има някакви правомощия, като електронните медии, това също е вярно. Но той пак няма и правомощия да го направи в другите, което не е за подценяване. И тук идва един най-важният въпрос, според мен, който ние като общество трябва да решим. Той можеше да бъде решен, аз съм го мислил още преди 5 години. Но сега вече е назрял. И това е главният въпрос за обществената функция на медиите. Защото да, ние имаме две обществени медии, които обаче са 30% от пазара, 4 знам ли да не ги обида, но не е повече, за съжаление. Какво правим с останалите 97% от пазара? Те имат ли обществена функция? Естествено, че имат. Държавата регламентирала ли по някакъв начин обществената функция на тия медии? Тоест, те гарантират ли върховенството на закона? Работят ли за това? Гарантират ли културното съдържание? Гарантират ли образователното съдържание, детското съдържание и така нататък? Нищо не правят такова. И нямат и задължение да го правят. Големите частни, не само и големите, и малките, те работят за печалба, те са търговски дружества и казват, ние имаме търговски интерес, не ни занимайте с глупости. И ние като общество не сме ги задължили да направят това. Това е ключов недостатък на дейността на нашето общество, който ние тук с вас в тая зала трябва по някакъв начин да вземем мерки. Затова искам да ви обърна внимание и конкретно господин Рашидов не е с упрек, а с това, че в момента той е човека, който би трябвало да предприеме някакви мерки за това. Общественото съдържание на медиите, начина на регламентация, начина на стимулиране на това съдържание от държавата и от обществото. Това са ключови неща за нас. На следващо място идва въпроса вече за финансирането на медиите. Защото, доколкото на мен ми е известно в момента, целият рекламен пазар на България е по-малко, отколкото е бюджета на двете най-големи телевизии. И ако е това, това е така, какво правим оттам нататък? За каква свобода на медиите говорим? Значи, очевидно, тук или има прекалено много медии, което аз не искам да си помисля, защото според мен медиите никой не могат да бъдат много, или имаме прекалено малко пари на този пазар, но това изисква решения. И това, тия решения трябва да бъдат взети от парламента по някакъв начин. Аз не знам кой е органа, който трябва да го направи. Министерството на културата, според мен, не. СЕМ може би в по-голяма степен. Но затова ви казвам, че ние сме хората, които трябва да вземем мерки тук. Защото по финансирането на медиите в България има огромен проблем и те за това стават зависими. И затова ние изпадаме в ситуация, в която в крайна сметка свободата на словото пада. Защото са зависими. Дали са зависими от корпоративни или от политически интереси? Ми дайте да изчислиме колко пари дава държавата на медиите. И да видим, че МОПА се окаже, че са сравними, ако не са и повече от корпоративните, като суми. Тоест, тук не мога да кажем, че само корпорациите са тия това от интереса на медийното съдържание. Не е така. Държавата има огромно влияние, ако не е и преобладаващо.
Така че тук също има вече и друг механизъм, който не е чист на управление според мен, но да речем, че той, аз даже си мисля, че е най-чистият, защото държавното финансиране, каквото и те би трябвало по някакъв начин да укрепва устоите на държавата, защото за това би трябвало да работи. Но ние не сме решили проблема с финансирането. И с прозрачността на финансирането, и с прозрачността на собствеността не сме решили проблема окончателно. Ето ви ги нещата, които според мен трябва да се обсъждат в тази зала. Какъв ще е реда, по който ще се обсъжда? Дали те първо някой ще седне, ще пише промени в законите, ще ги искаме от изпълнителната власт ли? Който и да е, ние трябва да решим тези казуси. И докато не ги решим, ще се връщаме обратно на този разговор. И аз съжалявам, че използвам именно дебата за СЕМ, защото това, което казах, има малко общо с СЕМ. Но ние нямаме друго основание за този дебат в момента. И затова призовавам, разбира се, мнозинството най-вече, което не значи, че аз не бих участвал в това съвсем активно, имам идеи, работил съм от години, насам съм мислил какво трябва да стане и стига някой, който има желанието да се включи в тази работа, аз съм винаги насещ, защото смятам, че това вече не може да се отлага. Преди 5 години може да се отлага, сега не може. Благодаря ви. Благодаря, господин Кутев.